Имаше едно време 3 дървета, които растяха едно друго в гората. Те бяха приятели и както повечето приятели се различаваха едно от друго, въпреки че растяха заедно и всичко им беше общо. Първото дърво обичаше красота. Второто обичаше приключенията. Третото обичаше пълно. Един ден дърветата си говориха какво биха искали да станат като пораснат. Когато порасна голямо, ти искам да стана една хубава, украсена с дърва кутия, пълна с скъпоценности и злато. Второто дърво не го интересуваха такива неща. Когато порасна, бих искал да стана голям кораб. Заедно с капитана един велик пътешественик. Ние ще открием нови земи. Аз изобщо не искам да бъда преработвана в нещо. Искам да остана тук, на това място и всяка година да раста все по-високо и по-високо. Да стана най-високото дърво в гората и когато хората ме гледат, да насочат мислите към Бога. Минаха години и един ден в гората дойдоха секачи. Най-после мечтата ми да стана кутия за бижута се осъществи. Отлично! И моята мечта да стана кораб ще се сбъдне. О, не! Аз няма да мога да насочвам мислите на хората към Бога. Сегачите изводиха дърветата. За първите две от тях се очертаваше много обещаващо бъдеще. Но не мина много време и трите дървета трябваше окончателно да се простят със своите мечти. Вместо хубава кутия за бижута, от първото дърво сковаха груба ясова обора. Вместо голям кораб, от второто дърво беше направена обикновена рибарска лодка. А третото дърво от него не направиха нищо. Беше нарезано на дъски, складираха в магазините на един седмин и така го оставиха само. Животът продължаваше, минаха години и полека-лека дърветата привикнаха да живеят със своите разбити мечти. Но ето, че в една зимна нощ животът на първото дърво ненадейно беше променен. Роди се едно бебе. Очевидно, то не беше обикновено бебе. Ангели пееха, пастири и мъдреци с дарове дойдоха, за да го видят. Можеш ли да отгаднеш, коя от тях си избра майката, за да положи своето бебе? Когато първото дърво разбра какво се е случило, сърцето му се изпълни с голяма радост. Мечтите ми все пак се сбъднаха. Аз ще стана кутия за бижута, пълна с скъпоценности злато, но в мен спи най-голямото съкровище на света. Минаха години. Около 30 и един ден се промени животът и на второто дърво. То беше по средата на едно езеро, когато се надигна ужасна буря. Духаше много силен вятър и вълните бяха толкова високи, че малката лодка щеше да потъне. И тогава се случи нещо необикновено. Един от мъжете, който се намираше в лодката, се изправи. Но мълчи и утихне, каза той на вятъра и вълните, и те го послушаха. И все пак моите мечти се сбъднаха. Аз не станах голям кораб. Не съм носил над вълните в себе си голям корабоплавател и откривател. Най-скъпото в мен е Творецът на небесни земя. Аз съм кръст, който войниците използват, за да разпъват и убиват престъпниците. Не след дълго се промени и животът на детето дърво. Дойде един дърводелец и го взе. От него не беше направено нищо хубаво или полезно. Вместо това сковаха груб дървен хлъст. Аз съм кръст, който войниците използват да разпъват и убиват престъпниците. И наистина, то беше занесено на мястото за изпълнение на присъди. Там на върха на един дом, млад мъж беше отделен на смърт и прикован на този кръст.
Всъщност това трябваше да бъде най-важният ден в живота на дървото, ако на това място не беше този човек. Човекът, който в страшни мъки висеше на кръста, не беше обикновен престъпник, понасящ вината за своето престъпление. Той беше невинен, Исус Христос, Божия син, който умре за греховете на света. И когато третото дърво разбра какво се случва, неговото сърце си измисля. Мечтата ми се сбъдна. Аз не можах да стана най-високото дърво в гората, но от днес нататък аз като кръста на Исуса Христа ще показвам пътят на хората към Бог.